Да, отиваме към здравните теми. Нараства притеснението от броя на случаите на коклюш в страната. По данни на Здравното министерство, болните вече са близо 800, най-голям от които са деца като процент. Как семейните събирания покрай великденските празници се отразиха на разпространението на инфекцията у нас? Благой Бекриев сега включваме с повече информация. Благо, здравей! Добро утро! Още две деца на 14 и 10 години от Пловдив са заразени с коклюш. През великденските празници заболяването при тях протича леко. Учениците са на домашно лечение. Така общия брой на заболелите от коклюш в Пловдив вече е 23-ма. Това съобщиха от здравната инспекция в града. И нещо много важно. Новородените вече могат да бъдат имунизирани срещу коклюш с 2 седмици по-рано, при навършени 6 седмици след раждането. Това е записано в променения имунизационен календар, обнародван във вчерашния брой на Държавен вестник. До нас сега е доктор Християна Бацелова. Здравейте! Първо, като експерт-епидемиолог, как коментирате тази промяна? Тя ще повлия ли по някакъв начин на разпространението на коклюша или е мярка, която е малко по-закъсняла? Добро утро. Не бих казала, че мярката е закъсняла. Всъщност тази по-ранна вакцинация на кърмачетата ще осигури защита на най-уязвимите по-рано. Т.е. това са невакцинираните кърмачета. Поради тази причина просто най-уязвимата група ще бъде по-рано защитена от коклюш. Очаквате ли да има ръст на заболелите от коклюш при завръщането на учениците в клас след серията почивни дни? Да, бихме могли да очакваме такъв ръст, имайки предвид, че като цяло сезонността на коклюш е по-скоро през лятото, така че може да очакваме увеличаване на случаите тепърва. Това се дължи на семейните събирания покрай великденските празници? Ами това ще се дължи на контактите между хората, тъй като това е силно заразно заболяване, между контактите между ученици и възрастни, които отдавна им е минал периода, от когато са били ревакцинирани последно. Така че да, реално би могло точно това да се случи. Каква е прогнозата ви? Ето вече официалните данни на Министерството на здравеопазването сочат рязък скок. Вече броят на заболелите от коклюш в България е близо 800. Ами като виждаме какво се случва и в другите държави, където като цяло в Западна Европа боледуват предимно невакцинирани. Обикновено това са мигранти, които нямат или нямат завършен вакцинационен курс или нямат поставени ревакцинални дози. Много е вероятно и в България да се увеличават случаите тепърва, поради факта, че при много хора много отдавна е минала, е поставена поредната ревакцинална доза. Освен деца, виждаме вече, че заболяването засяга и възрастните. Ами да, това, което казахме, че всъщност с годините, особено ако минат 10 години след предходна вакцинация или ревакцинация, имунитетът отслабва в качеството си да предпази от симптоми. Иначе предпазва от тежко протичане, но може да имаме разболяване. Трябва ли да се вакцинират и възрастните хора, които са били в близък контакт с бебета до една година? Като цяло, когато в едно семейство се очаква новородено, препоръката е да се вакцинира както бременната, така да се вакцинират и всички възрастни, т.е. ревакцинират всички възрастни, които ще контактуват с новороденото. Дали ще са баща, баба, дядо, ако ще има гледачка, а по-големи братя и сестри, на които също е минало доста време от последната ревакцинация, или вакцинация се препоръчва да получат по една доза от комбинираната вакцина срещу дифтерия, тетанус и коклюш. При бременните, каква е препоръката ви? Кога трябва да се вакцинират? Моята препоръка като специалист е всяка бремена да се вакцинира по време на всяка нейна бременност в последния триместър от бременността. Сега виждам това, което се обявява от Министерство на здравеопазването чрез медиите, че ще се осигури безплатна вакцинация на жените, на бременните жени от 26-та гестационна седмица. Като е важно да кажем, че реално е необходимо да има 14 дни преди раждането, за да може максималната протекция чрез антителата да бъде, да премине в плода. Но сега, ако някой се случи така, че да роди по-рано тези 14 дни, не е фатално. Дори може и в този случай да има протекция при новороденото.
И тъй като вече се намираме в сезона на кърлежите, пациент се оплака, че му е била поставена диагнозата COVID, но 2 години по-късно се оказва, че е бил с лаймска болест. Възможно ли е това? Да, възможно е, тъй като имайте предвид, че лаймската болест понякога е доста трудна за диагностициране. Знаеме, че COVID-19, постковидния синдром може да засяга всяка система и органи от тялото, така че е напълно възможно това да се случи, не е нещо изненадващо. Идентични са симптомите? Да, могат да имат идентична симптоматика, умора, леко повишена температура, болки в ставите, така че да. Зачестяват оплакванията на хора, ухапани от кърлежи. Каква е вашата препоръка, когато насекомото се забие в тялото ни? Моята препоръка първоначално е винаги, когато хората ще навлизат в тревни площи, ще ходят на излет сред природата, да се опръскват, да се мажат с репелент, всички открити части на тялото, да носят бели дрехи, ако ще са на излет сред природата, панталоните да са им вътре в чорапите. Може да не изглежда много естетически добре, но всъщност това предпазва кърлежа да стигне до кожата, белите дрехи, за да може да виждат дали по тях има тези насекоми. Когато има забит кърлеж, е важно той да се отстрани максимално бързо. Могат да потърсят медицинска помощ за това. Ако обаче нямат достъп до медицинска помощ, могат да извадят и сами с пинсета. Или пък е добре хората, които като цяло посещават природата, да носят в себе си едни специални инструменти, които могат да закупят от зоомагазините, с който инструмент се вади много лесно кърлежа. Той се подхваща, изважда се. А на сайта на Националния център по заразни паразитни болести много добре е описано какви стъпки да следват хората, когато извадят кърлеж, къде да го занесат за съответно изследване. Той може да се постави в съответно някаква кутийка или някакво шишенце, за да може да бъде след това изследван. Добре, благодаря ви. Това бяха съветите на епидемиолога доктор Християна Бацелова. Това е за сега от нас. Благодарим ти, Благо, за този полезен репортаж, за това полезно включване. Надявам се, наистина, уважаеми зрители, съветите от доктор Бацелова да са били полезни и важни за вас. Сега отиваме към една реклама и веднага след това ще продължим здравните теми, но с конкретен фокус, и това е целият казус около болницата Мама и аз. Министър-председателят Димитър Главчев възложи на ДАНС проверка и спрати сигнал до прокуратурата по казуса с болницата. Приоритетите в детското здравеопазване обсъждаме след кратката рекламна пауза.